Какво става, пичове? Аз съм Фликсър и днес играем, така да правя кандидатурата си за Pirate World. Да. Ще я да направя. Това е моят синглплеер World. Сега някъде започваме да показваме, нали? Това е първата къща. Ето и отвън как седи. Имам, да, глава на крипър и главата на крипър взех, мисля, че е вчера. Бързо. В смисъл, точно преди кандидатурата. Не, малко. Нали? Довършвах допреди малко честрума. Ето какъв покрива. Лесно за направяне, много лесно. Това представлява отвътре. Давам си виледжи, които седят тук даже. Така да кажа. Тук си сложил честове. Нещо като колони съм издигнал. Стана супер якото с колоните. Цветенцето добавя някакъв хубав. Да, вид или да знам. Те ставичих също добавят доста хубав вид. Тук белен екстенд и така. Тук спа. И тук нали още често и един евил. Следващата постройка. Накрая ще остава тази кула, която беше доста важна за мене. Тук виждате, имам направил си път към постройките. Имам си декоративна нещо като парк или да знам. Кефиме като градинка става. Нещо като водопой или да знам. Тук отстрани пшеница, така разни. Сега ще се декорати хубаво. Тук под това има глостон, затова е с така. Пътя много ми харесва как стана. И това е началната им крума. Цак. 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 Това е магарото Донки и това е и коя колето. Така. Имам айрон големи виледжери. Добре. Ето го. Ето е кулата, която ми отне не много време. Събирах доста материали. И какво представлява тя отвътре? Това отвътре. Тя горе-долу представлява едно стълбище, но нали има разни глупости, тук още билни екстентове, енвил, като магическа кула, тук съм изкрил един ендърчест, който няма нищо. Аз не бях ли сложил... Шит. Омага, явно като си сменил версията съм изчезнали работите от ендърчест. Сета. Ето и тук нещо пак като голям чест, като мини чест, как да кажа. И ако ми трябва нещо, тук тия горните честове, само качвам се и си го взимам. Следващото, което искам да ви покажа е моят чест рум, който преди малко го завърших, преди да почна кандидатурата. Той е скрит така. Ето, тук забравих да ви кажа за това кладенче или не знам как. Кладенец. Тук с кофи. Буквално. Хареса ми. И тук вот това. Вижте какво имаме. Нашия чест рум. Тук стените съм сложил листа, за да има и има глоустон. И става перфектна комбинация. Сложил няколко цветенца. Лампи. И това е. И тук нали трябва да слагам такива айтем фреймове, но все още няма кожи. Нали казах, че аз го почнах преди 2 дена този чест рум. И го завърших сега. И така, чакай, хапнем. Да, това ми беше за кандидатурата. Надявам се да ви хареса. Да ме приемат в сървъра. Фак, какво стана тук? Найс. Верно, че беше така. И да, тук си тествах разни
кончета. Нали, тук ми е тест системата, типа една. И още всичките постройки са заградени с една огромна стена. Аз също забравих да покажа този недър портал. Който иска може да го направи същия. И така, добре. Чао от мене и надявам се да ме приемат в сервера.